Все е добре. Давай. Апдейт на Launch Memory кутията ми. Вече е януари 26-та и тук съм събрала всичките си снимки от 2025 година. Ето така изглежда. Пълна е долу-горе. Има, нали, за още една купчина. Но има около 300-400 снимки, като всеки месец на 31 число разпечатвах снимки. Имам около между 20, 30, 40 снимки на месец. Така че затова мисля, че са около 300-400. Много яка идея, наистина. Така можеш да си проследиш годината подробно. Доста тежи, не е много практично. Със сигурност, може би някаква фотокнига или фотоалбум би било по-подходящо. Но съм доволна как се получи и дори мисля за 26-та да продължа да го правя, защото ми харесва да ги имам като хартиен носител много повече, отколкото като дигитален. Това е. Дейности в 8:50 преди всичко друго да започне. Аз съм почнал. Че спи на кафе. Че му го. Дай другото да го видим после нормално. Кой другото? И какво означава нормално? Да му направим краищата, да се отървем от тия купчинки, които знаем къде са, и после да работим по средата на всичките. Искаш другите две жени да ги направим само от ъгъла? Да. Така е малко скучно. Да, ама много време отнема. Ами да, то това е да е трудно. Не, няма нужда да е трудно. Малко пекарик се захартам. Да ти е сладък живота. С теб как ще ми изключи? Правилен отговор. Добре. Use the right lane to keep right, then turn right. Ние пак отиваме в Икеа. Този път Take the имаме next right, задачи. then your destination will be on the left. Окей. Трябва да оставим пердетата, които взехме преди един месец за скъсяване. И аз отделно, разбира се, искам да разгледам. Your destination is on the left. Добре, разбрах. И искам да си взема някакви неща, но се надявам вече да са пуснали новите чаршафи, защото последния път, като ходихме точно след Нова година, всичко беше изкупено. Не знам, хората бая гости са имали по празниците и са им трябвали доста комплекти чаршафи. Но се надявам... О, виж колко е празно. Супер. Но се надявам да има някакви нови модели, да си вземем този път. И така. Трябва да им покажа за кафе. Да. Да, трябва. И такова замачкане на картофи. Да. Аз съм с полицията, която за всичко казва, че нищо не трябва. Това е. Какво ни е? Да, имаме за Юпрей. Колко пари? 20 лева. Искаме една стъклена кръгла е такова. Има, видела съм. На теб кой ти харесва повече? Вече не трябва такъв същия, но много по-малък за конеца за зъби. Стоя седнал. Прав. Пуснахме пердетата. Пускам се. Си взехме чаршафи, нова постелка за пред вратата, буркан за кафе и една чиния, която не мога да покажа по-добре от това. И се прибираме. Дадем мусака. Това е плана за сега.
очевидно един месец си платих краката. Да. То не мога да ходиш в Австралия, после да очакваш всичко да е същото. Човек, почвате да мислите кое приложение да си изтегля. Ти имаш безплатно такс, като си купиш тренажера. Да, но то само един месец. Колко ти трябва? Тебе няма да има другите 11 или иначе. Това беше много добро. Така, ужас, дай да броим сега. Оле, колко е мръсна. То трябва и да са същите на размер, нали знаеш, не само на брой. А това аз халхабер си нямам как се сглобява. Това не го гледай. Давай отивай да оправим тренажера да видим. Дали колелото? Добре, значи трябва да станем. Давай, продължай. Какво продължавай? Ти знаеш колко е трудно? Моля ти се, не се излагай. Дай да го гледам. Че това не работи. Казвам ви, че това не иска да влезе. Според мен е просто да не го слагам. Пробвай да не е наобратно. След 14 следва май 13. Не знам, че си математика. Давай. Влезе. Така, давай сега с другите. Да. И сега това ти е контрата и с другото навиваш. Тоест затягаш. Това не е контрата? Да. Добре, влезе. Така. Затягай с другото сега. Усещаш ли нещо да се случва? Беригата трябва да се едно... То според мен е много затегнат. Си го научи. Чакай, тръгна. Стига го напъва. Добре, нека видим. Защото ми изглежда малко криво нещо. Или да речем, че от телефона, от ъгъла от телефона. Не, перфектно право. Чакай да покажа на влога. Перфекшен е, хора. Добре, давай сега. То от тук нататък е лесно. Чао! Благодаря, приятен филм. Чао! Бай! Готов ли си? Не мога да правим, че стана. Силен труд. Не мога снимана. Много въщане в книженца. Не. Чекай да ни падне нещо. Чекай да ни падне нещо долу. Както си мисля на 5-6 места, че са изгубени парчета. Аз и веднъж не съм спомнил. Не съм? Да. Ето, чиста. Скача да държа ти да буташ. Да. Да, ние вече ги прибрахме. Съседи кога да ме определиш? Само искаш да ме опомниш. Аз знам. Ето това и това. Картата.
Надявам се да се чуваме. Трябва да се направя карането за деня. Как е новата година при вас? При мен е още доста така загрявам, така да се нарече. Не мога да усетя още темпото си и плановете ми да се случват с тази скорост, която може би ми се иска да се случват. Като цяло, може би е от сезона, обаче някои неща ми се струват супер тежки и примерно за трениране ми трябва доста време да се събера емоционално и да започна, което да речем, че е от зимния сезон. Не знам. И да, нямам някакви цели, големи, грандиозни за новата година. Имам лични поставени такива, но не е нещо както до сега е било. И може би се радвам, че е така, защото просто имах нужда да забавя оборотите малко и да се фокусирам върху вътрешното си аз и вземане на сериозни решения за живота ми. И така, но се радвам, че имам възможността да снимам тези влогове и да си гледам историята. И по този начин просто за себе си да мога да проследявам развитието си. Било то професионално, било то спортно, било то като човек. Малко се потнах вече. Общо взето е това. Нямам какво да кажа, наистина. Може би за това не съм снимала до сега, защото просто имам чувство, че нямам какво да кажа. Но липсваха ми влоговете супер много. И да, това е. Искам да си влогвам, да се тренирам и да се развивам и да се заобграждам с готини хора. Нямам никаква представа какво ще снимам за напред, но най-вероятно ще е това. Защото живота ми буквално е това. И така. Окей, бай! Like, subscribe.